National Geographic енциклопедия за космоса е вълнуващо пътешествие и с нашата Слънчева система и отвъд нея. Книгата представлява богато иллюстрирано ръководство за Вселената, което разглежда както познатите ни планети, така и далечните звездни системи. Съдържа над 70 оригинални рисунки и фотографии, предоставени от НАСА, които показват красотата и мистерията на космическите пейзажи. Енциклопедията е не само визуално пленяваща, но и информативна. Предоставя интересни описания и коментари за Следните астрономически открития. Читателите могат да научат за тъмната материя, повърхността на Марс и новооткритите планети край Алфа Кентавър, които потенциално поддържат живот. Изданието също така предлага хронология на важните открития в астрономията и разглежда възраста на Вселената и нашето място в нея. За любителите на звездното наблюдение има съвети и иконки с Бинокъл, които показват къде и как да търсим впечатляващи космически обекти. National Geographic Енциклопедия за космоса би била ценна както за младите читатели, така и за възрастни с интерес към астрономията. Тя успява да представи сложна информация по достъпен и увлекателен път, като по този начин вдъхновява следващите поколения да се вгледат по-дълбоко в тъмнината на космоса.